Здравейте, мили хора, и добре дошли в влога ми за театър и култура. Много време мина от последната ни среща и... Света вече не е чак толкова хубаво място за живеене. И в този свят място много трудно може да намери нещо като театъра. Много хубави неща не могат да намерят място в този свят. И затова се замислих дали всъщност отново да не започна с влоговете. И то поради една малко по-различна причина. В момента театърът, като част от нашето ежедневие, нашия живот, е избутан на толкова заден план, че започва все повече и повече да става нещо без стойност. А е нещо, което аз обичам и много от вас със сигурност обичат. И в този момент, когато всеки от нас трябва да промени критериите си за избор, трябва да наистина да се запита какво е важно за него, какво е истински ценното в неговия живот, той трябва да може и да получи едно малко попутване за това дали прави правилният избор, като отива на театър и може би рискува живота си. Не говоря само за театралната сцена, театралната публика, разстоянието между тях. Говоря за пътят от там, транспорта, магазина или ресторанта, в който влиза на след това. Та всеки от нас е изправен пред избора дали да предприема дадено действие в живота си и дали то си струва риск. И затова се върнах, защото виждам, че театрите все повече и повече страдат не само от ограниченията, ами и от страха на хората. От това, че някакси хората не смятат, че си струва. И затова просто искам да се върна, да говоря на вас, да говоря за това, което съм заобичал от началото на сезона, преди това. Това, което ще си струва да излезете от вкъщи, ще си струва да видите, ще си струва риска, защото ще ви даде нещо много нужно в тези времена. Та това е. С това започвам, може би, малко по-активно с влоговете. Има страхотни представления от началото на сезон. Представления, които наистина си струват да отидете и гледате. Телко се чудите кои са те, ще продължа с следващите дни с тях. За момента, нека първо говорим за предстоящите премиери. Аз все още не мога да ви кажа дали си струва да ги гледате, но си струва да опитате. Премиерите за месец ноември, тях ги обединява още нещо, не само неизвестността. Нещо, което мен лично много ме радва. В този свят, може би, за вас също е така. За мен все по-малките и по-малките неща, които могат да ме радват, увеличават стойността си. Просто защото нещата, които ни радват, стават все по-малко и по-малко. И нещото, което обединява тези четири премиери за ноември, в момента ми се струва просто страхотно, виждате как се усмихвам. Тези четири премиери в четири различни театъра са изцяло с женско участие. Дело да има един мъж актьор на сцената, сигурно. Поне в премиери, бе. Те ще си играят в другите. Цял месец. Това мен адски много ме радва. Не се наемам да отсъдя как един радикален феминист би оценил това. Аз просто съм щастлив от това факт. Първата премиера за ноември всъщност е от последните дни на октомври месец. Само че аз я изпуснах, така че за мен също е премиера от ноември. Тя е женските изкуства за щастливо съпружество.
по книга писана преди 100 години. Супер! Та очаквам да е доста по-забавно и разтоварващо, отколкото информативно. Ще ни изправи с едни много интересни отминали идеи. Тук отново, дори не се наем за интерпретацията на модерните феминисти. Просто мозъка ми не може да мисли по този начин. Осъзнавам своите мъжки ограничения. И все пак ще съм адски доволен от тази постановка. Мога на бас да се хвана още сега. Най-малкото, защото милените не съм я гледал като актриса на сцена. Но смятам, че ще се справи добре. Василена Винченцо абсолютно всеки път, когато стъпи на сцена, ми отвява главата със своят актьорски талант и ролите, които изпълнява в някои спектакли на повече от една. Толкова по-добре за нас и за нея. Ще видим. Екипа е до някъде същия, който създаде приключенията на Иванка Курвоазие, част първа от миналия сезон, което също е страхотен спектакъл. Та ако се чуете какво да гледате, отивайте към Сфомато и го гледайте. Там поне ще има достатъчно голяма зала с достатъчно много място за вас. Втората постановка, която може да гостува на Софийска сцена, може и да не гостува на Софийска сцена, защото никога не знаеш от тези времена. Отново повтарям, е Поразените по романът на Теодора Димова, режисьор Стоян Радев от Варненския театър. Там четири жени се събират, за да могат заедно да преживеят загубата на мъжете си. И се очаква да е много тежка постановка. Главно заради, може би, света, в който живеем. Да, тя се развива по време на идването на власт на комунистическия режим. Само, че идеята за мъката, за преживяването на някой, когото сме изгубили и за живяването в един свят, който ни потиска и все повече и повече отнема това, което обичаме в него. Това не мисля, че е чак толкова трудно за приемане идея в наши дни. Според мен това ще е най-силният драматичен спектакъл за следващия месец. И е нещо, което искрено се надявам да видя на Софийска сцена. Когато? Тогава. Дано всички да са живи и здрави и да се случи. И така. Следващата премиера е в Театър 199. Това е дългоочакваната от мен премиера на Буклук, която е пиеса, написана от Рана Телбис, която в случая дори ще участва в нея. Ще режисира Ивайло Христов, който... Абе, всичко, което направи, ми е харесало. Там просто няма въпрос. Дали Ивайло Христов ще направи нещо, дали то ще ми хареса. Отговорът е да, така че... Предполагам, че и вие сте по същия начин. Имам предвид. Дали, гледали сте поне една постановка или поне един филм, режисиран от него, така че... Сами си дадете изводите. Заедно с Елена Телбис, която замества, доколкото разбирам, Весела Бабинова, ще участват и Анастасия Лютова и Светлана Янчева. Много хубав екип от Малък градски театър зад канала. Така че ще видим какво ще се получи. Доколкото разбирам, пиесата има значително много комични елементи, но всъщност се разказва за три сестри, които се обединяват от това да изхвърлят буклука и на нужното от животите си. Последната постановка, която очаквам този месец, е Бречките под линия на камерна сцена Апостол Карамитев в Народния театър. Тя вече беше отменена два пъти. Сега, надявам се, ще се случи. Отново, изцяло женски екип, но този път аз лично не намирам информация за нея. Не знам за какво ще бъде. Не знам за какво ще се разказва. Ще видим. С
Струва си да се включи в този списък обаче и се надявам, че ще реша да я гледам. Защото да, дори аз в момента съм изправен пред сериозният въпрос дали да отида и да гледам нещо, дали да му дам шанс и дали да излезна от вкъщи, както може би се питам всички ние. Та това е. Ще продължа да говоря по-специално за постановките, които са ме впечатлили от началото на този сезон. Те, между другото, въобще не са малко. Има за какво да се говори, има какво да се гледа, докато все още има театър. Аз се надявам театър да продължи да има, независимо какво се случва. Дори да е с 10 човека публика. Пак струва си за тези 10 човека, според мен. И така, ще започна с ревюта възможно най-скоро. А до тогава, пазете се и пробвайте да отидете на някоя постановка. Мисля, че ще си струва. Чао!